Международните репортери прекараха безсънна нощ в очакване на еболата. Да се чуди човек какво повече искаха да ни съобщят. Дали че в България има ебола или че няма. На сутринта пристигна и благата вест. Ебола в България няма. Браво! Супер! Ето в какъв вид ни зарадва с тази новина репортерката на ТВ7. За щастие резултатите показаха, че място за паника няма и... Боже, страхотно костюмче, колешке! Придава достоверност на новината и действа успокояващо на зрителите. Дано са си пуснали звука. Пациентът не е болен от ебола. Ебола няма! Пи! Но на репортерката и без това повече и отива друг вид смъртоносна битка. Посрещнете господарите на ефира Сил Василев Зуека и Димитър Рачко. Благодаря! Здравейте, скъпи приятели! Тук при нас е нашия репортер от Стара Загора с Радиан. Добромир, добре дошъл. Добре дошъл, Добромир. Голяма чест. Посмейте за него. Господин Василев. Какво? Защо ме поздравяваш? Защото искам да те поздравя. Днес, 21 ноември, е световен ден на телевизията. Честито, господин Василев. За това ти поздравя. Честито и на тебе. Мерсаж. Тогава нека се чувстват поздравени всички, които се занимават с телевизия. Но и най-вече с телевизори. Чупя този телевизор. Взимай този чук. Искам да, яко да щупиш този телевизор. Успокои се. Ей, ще щупа този телевизор. Кога? Поздрави специално на Катя. Катя, здравей. Изключително телевизионерка. Абсолютно. Става ясно. Почваме с новините. Кат, шкак. Стана ясно, че премиера Борисов е изпратил няколко министри от кабинета в Брюксел, за да търсят финансова подкрепа за страната ни. От Брюксел веднага реагирали и предупредили живущите в града през следващите няколко дни да се оглеждат за съмнителни лица в градския транспорт. Веднага се преместим към тая камера. Виж колко разчупено става предаването от тук. Швейцарска компания се яви, че може да помогне за намирането на изчезналите от КТБ 4 милиарда и 200 милиона. 4,2 милиарда лева. Така по-добре ти разбираш. Добре, обаче известна българска компания, да? От 240 души. От колко? 240. Тя пък заяви, че може да помогне и за тяхното изчезване. А сега най-красивата компания. Вики, Каби и Пепи. Чакай, аз отида на другата. Опа, не чупате хора. Иска да съм дателено. Вики, Каби и Пепа, аплодисмент за тях, те си ми се пляскат. О, Рачко, Рачко, Рачко. Кажи. Добре си, добре си, добре си. Момичета, ама вие пък сте се нагласили като за телевизия, ама на световно ниво. Василев, те се нагласили, ама на какво ниво се е нагласила архитектката на Перни, госпожа Чолева, ще ни каже Влади Василев. Влади? Защото и тя много се е нагласила. Защо според вас тя не желая да застане пред нашата камера? Ами, не мога да отговарям от нейно име защо не желая. Може би не е била на фризьор днес, така че не изглежда подготвена за показване по телевизията. Ще се появи ли архитект Чолева с нова прическа? След малко! Много чести ти архитект, бе. Особено в Перник, Зуек!
То прически, то гримове, то розови голфове, то златни винкели. Даже отидат леко към пепеляво дищата. Това е нещо по-зло. Ще има и гланци. Тук ще има гланци. Страшна работа. Дори професор Мерменски не може да се оправи, казвам. Смях трябва да има тук. Смях. Включваме скати професор Мерменски, който има предупреждение за зрителите си. Ето е тая фолк певица и тя решила да се занимава с дето. Закуска, едно яйце, парче месо, парче сирене и един портокал. Втора закуска, плод по избор. Трето. Абе, Зуек, по колко пъти закусват ти фолк диви? Това диета запълнение ли е за... Какво е точно? Не, това си е поп фолк диета. Обяд, пилешка пържола на гриб. А как точно се приготвя пържола на гриб? Или си е просто пържола от болна кокошка? Кашпет, М1. Пилешка пържола на гриб. Горячо. Грил. Градинска салата с зехтин. Съдобен закуска. Шепа яки. Тя има ли представа тия яки? Какво огромна калорична стойност има. Той и аз да ям всеки ден заразена пържола, няма да ми е много до сметки. И вечеря печена пилешка пържола, салата, чаша пълномасено млеко с десерт. Тая жена няма никакъв фактор. И аз така съм чувал, че птичия грип изпива ума. Ставаш като зомби. Оттам и поговорката. Да ти изпия чавка къла. Тая жена няма никакъв фактор. Извинявам се, че трябва така брутално и така грубо да обида. Аз обичам жените. Как? Затова, защото ги уважавам по редица причини. Аз съм ви казал, защото те са и любимите, те са и съпругите, те са и жените, които ни раждат децата, те са и нашите майки, нашите бащи. Жените ли са майки и бащи? Току-що Едип беше изхвърлен от психоанализата. Те са и нашите майки, нашите бащи и така. Имам чувството, че скоро ще се появи терминът мермерски комплекс. Аз обичам жените, затова защото... Ги уважавам поради са причини, аз съм така, защото те са и любимите, те са и съпругите, те са и жените, които ни раждат децата, те са... И нашите майки, нашите бащи и така. Обичам жените, обичам и всичките, за вас оскопнея, у вас оскопнея. Бог да го прости. Той аз, да ти кажа често, аз много уважавам жените по различни причини. Имаш си причини? Няма да ги изтъквам. Сега ще отняма ми стигне цялото предаване. Но ги уважавам като цяло. Сега, аз на мен друго не направиш. Значи, ти много причина дял Стефчо, знаеш. Значи, слушай, какво ми направи впечатление. Значи... Кази дял Стефчо. Ако жена ти е майка... Да. Лошо. Да. Ако обаче жена ти е баща, още по-лошо. Горячо! Как жена ти е баща без век, бе? Това и в древна Гърция го е нямало, бе, човек. Да е сега, Рачко, то много неща ги няма по света. Обаче тук си ги има като стойта гледай. Като, например, реституцията Перник. Да видим какво се случи там. Да припомним схемата, с която в Перник се заграбва зелена площ за строеж на блок. Първо, теренът от 2 декара се реституира, но не на собствениците му, а на други хора. Те пък, от благодарност, разбираш ли, дават половината от парцела на сина на главната архитектка на общината. А той ще строи там 2 жилищни блока. Някогашните собственици на земята, която сега е градинка пред блок 39 квартал Исток, са в шок от наглостта на общинарите. Мафията, това е престъпление, да, не знам, зависи кой е подписал документа. Фирмата е Universal Retail ЕОД, това е сина на главния архитект на Перник, Чолева. Настойчиво търсим в общината главната архитектка на Перник, но тя сякаш е потънала в дън земя. Вместо нея пред амбразурата на камерата ни застана заместник кмета по строителството инженер Роси Йорданов. Господин Йорданов, как е възможно едни земи, които са били собственост на определени хора, години по-късно да бъдат реституирани на други лица, които ги продават? Кое на кого и как е върнато? Човек би трябвало да се отнесе към службата по земеделие, ако не е доволен от решенията, към съда, като
Доколкото си спомням, тези срокове за обжалване изтекоха. А случайно така синът на главната архитектка госпожа Чолева разбира, че се продава там това нещо. Отивай си го купува и сега ще стори там жилищна сграда. Това нещо не е купено от сина на главния архитект, а е купено от юридическо лице, в което той има участие. Доколко... Офшорна фирма, която вече не е. А вече дали е офшорна, представа си нямам. Госпожа Чолева, тя отказа да ни даде интервю. Тоест не можахме да се свържем с нея, затова идваме при вас. Но защо според вас тя не желая да застане пред нашата камера? Ами, не мога да отговарям от нейно име, защо не желая. Може би не е била на фризьор днес, така че не изглежда подготвена за показване по телевизията. Само от скромност ли скри фризурата си от нас главната архитектка? Не знам. Или е наясно, че няма как да замаскира гешефта с апетитна зелена площ, с която се уреди синчето й. Теренът, нарочен за застрояване, е на територията на район Изток в Перник. Скъпи приятели, сега ще чуем мнението на кметство Изток по повод блок 39 в град Перник. Господин Иванов, какво е мнението ви за цялата тази схема, която показахме в нашия репортаж? Има твърдения, че тези парцели са незаконно придобити. Аз не бих могъл да коментирам това. Има си съд, прокуратура. Но мнението ми е, че дори да са законно придобити, там не би следвало да има сграда. И аз съм твърдо зад искането на хората този парцел да не бъде застроян. Вие как бихте коментирали целия случай? Значи, хората са имали там имот, искали са многократно да им бъде реституиран, изведнъж той се реституира на някой друг, който го продава точно на сина на главната архитектка. Ами, странно в тази, странно. Едва ли е случайно? Главам ви да питате главната архитектка, може би това е най-доброто. Ако се обърна, тя не иска, тя не желая да застане пред нашата камера, защото се притеснява от фризурата си. Не знам. Ми в случая, според мен, интересите на гражданите на Перник са по-важни от фризурата на главната архитектка. Скъпи приятели, виждате, единствено ние от медиите защитаваме интереса на хората. Надяваме се и прокуратурата да го стори. Това е сега от нас, за господар на ефира Влади Василев. Надяваме се прокуратурата да разгледа този случай. Разбира се, след като изчака госпожата, си оправи прическата, ноктопластиката, пипилявото и да завърши с гланца. Так, чак тогава, ние ще изчакаме да... Абсолютно съм съгласен с теб. Но гланца е важен като цяло. Ма, и децата знаят, че не се реституира качествено, сложваш ще видиш. Ма как ще... Глупост. Ще реституирам, аз па ще изглеждам на... Оправам се, правя се... Готин и реституирам. Но аз... Друго си би се зър. Да. Почти всяка вечер се обръщаме към прокуратурата със сигнали и молби да се свърши работа. Така ли е? Ми така е. А, така е. Обаче, според мен, там ни им достига персонала, брат. Така ли? Според мен, ни им достигат хора. Ми като са им малко хората, си вземат още Мрачков. Е, а защо към мен гледаш това? Или пък да вземат да затворят тази прокуратура и всеки си прави кочище. И тя разликата не е много голяма, така че. Да. Хубавото е, че когато се намесим ние, нещата се получават. Благодарим предварително за аплодисментите. Ето един пример. В момента се намираме на ЖП Прелес, край Павликенското село Лисичери. Видимо, тук е имало светофари, имало е бариери, от които обаче от тях са останали само стълбовете. Преди два дни, в момента в който минах през ЖП Прелеза, някъде около 10-15 секунди след мен мина влака. Се бях забавила с мъничко, щеше да мине през колата. Обещавате до понеделник бариерите и светофарите да бъдат монтирани? Да. И така дойде деня, в който, според обещанието на областния управител на ЖП Прелеза край Лесичери, трябва да са монтирани нови бариери и светофари. Отиваме да проверим дали обещанието е спазено. Покажете ни, след като ни обещахте в предния репортаж, какво сте свършили. Оказва се, че всеки подобен обект има паспорт. Имаше безброй много нарушения. Всичко по паспорта на обекта е възстановено и той функционира. Виждате, скъпи приятели, влакът за Горна Оряховица вече пристига на първи коловоз. Бариерите са спуснати и е напълно безопасно за хората. Пътниците, които преминават през Прелеза край село Лесичери, вече могат да са спокойни. Притеснението обаче остават за жителите на Благоевградска област.
където други два необезопасени прелеза застрашават живота на преминаващите. Първият опасен прелез, който открихме, се намира близо до село Лощава, община Кресна. Липсват бариери, които до преди няколко месеца са били тук, но по незнайни причини са премахнати. Доскоро и тук в сградата зад мен е имало прелезопазачи. В момента прелезът разполага само с звукова и светлинна сигнализация. По тази линия преминават влаковете София-Кулата, както и международният влак София-Атина. През последните 6 месеца на този ЖП прелез са станали два тежки инцидента. Хората от селото заплашват да излязат на бунт и да блокират главен път Е79, ако някой не вземе мерки и не върне поне бариерите тук. Около 1000 подписа вече имаме събрани. Чакаме заседание на Общинския съвет в Кресна да я внесем през общинските институции, за да внесем директно горе в Министерство на транспорта. Аз минавам по няколко пъти на ден през този прелез. Просто преди да мина, спирам, оглеждам се, кръста се, че ще преминавам прелеза, след като премина, пак се кръста, че съм... Да! Най-интересно е, че през месец ноември тази година в Народното събрание е постъпило предложение за решаване на проблема, но то е отхвърлено. Вече сме при вторият опасен прелез. Трафикът също е доста натоварен и през последните 2 години тук са станали множество тежки инциденти. Официално в областна администрация не е пристигало жалба от жителите и на Белополе, и на село Лощава. Поставянето на бариери е задължение на БДЖ. Но при сигнал от граждани, областна администрация може да се сезира, мога да напиша предписания, които трябва да се извършат за поставянето на такива бариери. Обещавате да го направите? Обещавам, да. За господари на ефира от Благоевград, македонско ми е Мариета. Браво! Браво на областния управител! Ние много обичаме спазените обещания. Така е, господин Василев, така е. Имаше липсваща бариера. Ние възстановихме, но освен това, възстановихме и влака, който въобще не минаваше там. Надяваме се и на други подобни места в страната да не се случи същото, за да не става трагичен инцидент. Какво искаш, бе? На трето място тази седмица се класира политическата физзарядка на новите коалиционни партньори. Ние сте ви уже устали, сели, разговаривать не надо. Приседайте до упада, красота. Среди бегущих, первых нет и отстающих. Век на месте общепримирящих. Абе, то бива тормоз. Ама това вече на нищо не прилича, бе. Чак се наложи човек от екипа да се намеси. Какво ли му прошепнаха на новия стар премиер Ръчков? Ей, как какво? Нали знаеш, че имаме микрофони навсякъде, сега чуш. Господин Борисов, спрете да ставате и сядате, че от господари на ефира вече броят. Господин Борисов, нека един последен въпрос. Един последен въпрос. Кажете, моля ви се, кои са най-важните първите неща, до вечера, с които ваши... на ефира само ще ни дават как стигаме и как слизаме. Кажете му... Прав сте, господин премиер! Ама ви подсказаха? Да, до вечера по вашия... господари на ефира само ще ни дават как стигаме и как слизаме. Кажете... На втора позиция е дясната ръка на Бойко Борисов, а именно властелинът на микрофоните Цветан Цветанов. Дават ми знак, че има вероятност, малка вероятност, да падне батерията на вашия микрофон, така че в ефир ще ви сменим батерията. Ами, това е ваш проблем, това не е мой проблем. Да. Е много ясно, Цветан Цветанов, проблем с микрофоните няма, те неговите си работят. Много сериозни неща ли казвате, господин Цветанов, явно се изхъбяват батериите. Да ви попитам за друг ваш коалиционен партньор. Не, може би са или... подсилили вашите, за да ослабнат мой. И вашия господар на седмицата е секс-кръжокът на Жени Калканджиева в къщата на Вип Брадър. По колко различни вида начина се празниш като жена? Е, сега, но ти коментирате. Те са два начина. Един, не, вярно, три. Не го знам третия. Сексологията е хоби на всеки втори.
Но Жени се оказа истински гуру. Ай, когато правиш секс мъжа ти, ти му правиш свирка, той те лиже. Така. Ти свършваш, докато той те лиже, так, нали? Но там изхвърляш течност. Така. Вече ти идва времето за сквъртинга и това е за онова празване, което е като напикаването. Пикаване? Не, това е... Не се напикават, скъпа, свършват. Много са отворени на приказки с... Кой? Казва, че много са отворени на приказки с квартиранчичи, но секса вкъща се остана мираж. Чакай, бе, Рашко, чакай, бе! Едва сега стартира All Stars! И аз лично очаквам изключителни изненади. Привикването... А иначе новите предложения за господар на седмицата, веднага след нашата реклама! Право в нашите нови предложения за господар на седмица. Не. Стартираме новите предложения с атрактивния плонж на водещата на X-Factor Алекс Раева. Аплодисменти за For You! Момчета, дай малко се разкършите. Много се скласкнеш. Но сте готини. Аплодисменти за нашите красиви танцьорки и нашата красива хореографка. Алекс явно реши да покаже нагледно на момчетата как да се разкършат. Покажи на тия хора как самяташ, как самяташ, как самяташ, колко се раздаваш. Добра си бе, Алекс, така се разкърши, че скърши сцената. Как самяташ. Второто ни ново предложение е коментара на Чичо Митко за двубоя на националите ни с Малта. Това нямаше отговорност от страна на нашите нападатели и средни хора. Положенията ги имахме. Затова винаги съм казвал, вкари половин гол, цял гол, два гола. Всеки един, който разбира от бабин тон или баскетбол, ще каже, бе, топ, защо го служиха да бият доспът. Третото и последно предложение за тази седмица е за електрическия вакуум от Ботевград. Цоко! 23 000 лева за топ. Сметката е само на едно домакинство от Ботевград. Чудно ми е, какво е това домакинство, което харчи повече ток от руски калорифер в средата на Сибир. Въпреки дълга обаче, семейството на Цоко продължава да има ток без да плаща. Ей това е! У нас ядрени реактори спират, ама Цоко никой не може да го спре. Защо не са дошли до седна и спрят? Другите хора са спрени, пак има ток. А има хора, които не плащат изобщо ток и пак мръзат. Да чуем какви са мерките срещу токопийците. Ние прекъсваме конкретния електромер, след което ние си тръгваме. Цоко и други като него отиват, отново се самовключват. Демек няма никакви пречки, Цоко да си цока, тока на блока. Ми да. Ами да, да, така е, така е. Това бе всичко от нас за тази вечер. Накрая не ни остава нищо друго, освен да честитим рождения ден на най-бързия бегач на републиката, бившия депутат и член на ДПС Христо Бисеров. Чакаме го да почерпи. И се, приятели, ако някой е виждал това лице, да не се обади, че Боби Вакинов още опази подаръка за предишния рожден ден. А има и за тая вечер също. Два подаръка старака. Останете с Вики, Кани и Пепи. When I talk to my friends so quietly, who we think he is? Look at what you did to me. Tell the shoes I'm leaving, he's a brand new dress. If you ain't there, ain't nobody else to impress. The way that you know what I thought I knew. The beat in my heart is when I'm with you. But I still don't want to say. Just how you look, you don't know what you're saying. Tell me that you're crazy.